Недей! Хандан, успокой се. По-тихо, не прави така. Моля те. Извинете, Защо вика? Какво правят? какво правиш, Боже? Изложи ли се? Не те разбирам. Слушай, само заради годините, които прекарахме заедно, ти помогнах, защото не се чувстваше добре. Грижих се за теб. Това е всичко. Но си толкова егоцентричен, че дори не го забеляза, камо ли да разбереш. От тук нататък живей живота си както искаш, Кенан. Не ме интересува, но стига толкова. Стига вече. Никога повече не ме използвай в грозните си малки игрички. Стига. Ако се опиташ да ме използваш, за да нараниш жена, Хандан, млъкни и слушай. виж. Боже. Нещата ще се променят. Предупреждавам те. Ще видиш Хандан, която никога не си виждал. И няма да ти хареса.